Здравейте, уважаеми зрители на Диема Спорт. За мен Траян Сарафов, удоволствие и привилегията са запазени, когато в неделя вечер мога да ви приветствам с добре дошли в Фернандо Буеса Арена за супер дербито на 14-я кръг в Лига Ендеса. Домакините от Лаборал Куче Баскония посрещат Реал Мадрид в пряк спор за третото място в първенството. В началото на новата 2016 искам да ви пожелая здраве, величие и страхотни моменти с вашите близки, с вашите приятели и все повече красиви следобеди, в които да ставаме свидетели на баскетбол от най-висока класа. Другия край на терена, прекрасна забивка! Джефри Тейлър разтресе коша на Баскония за първи път от началото на сблъсъка 13-10. По 10 точки имат и двата отбора в зоната на подкошието. Остава сам Густаво Айон. Няма време до края на нападението. О, с сирената! Каква стрелба за Ким Тили, 15 точка за него. Камбладиш, той е сам на тройката. Стреля и успява. 71-72. Забележителен сблъсък през днешния ден. 4 минути до края му. Майк Джеймс срещу Джейси Керол. О, крачка назад. Стрелбата отново далечно разстояние и фриза. Майк Джеймс с 9-та точка. Какъв миг за Баскония. Вижте и прекрасна атмосфера в залата. Изключителен празник за испанския баскетбол е днес, когато Баскония среща Реал Мадрид. Контранападение, Джейси Керол. Какъв чадър! Вижте чадъра на Шенгелия в тази ситуация. Броси се сам! Завъртя се прекрасно в тази ситуация. Успя да се освободи от Фелип Ареси и да вкара тези две точки. Броси се на заслон. Джеймс намери празно пространство и вкара! Успя да си спечели коши фаул. Каква е игра? 78-75. Невероятен сблъсък. Фелип Ареси не може да повярва. Пети фаул. Серхи Родригес сам на тройката и успява! 78-79 в изключително важен момент от сблъсъка. Серхи Родригес успява да вкара тези три точки. Само една точка е разликата между двата отбора. Ние се връщаме обаче в арена Фернандо Буеса пред над 15 000 зрители за мега спектакъла между отборите на Баскония и Реал, които се борят за третата позиция в Лига Ендеса. 75 секунди игрово време до края. Джеймс намери празно пространство и стрелва топката и успява! 83-78! Невероятно шоу! Баските са в екстаз. Лука Дончич, 4 секунди до края, 3, изстрелва топката, няма достатъчно време и това е краят на този двубой. Баскония успява да спечели дербито с Реал Мадрид, 86-80 в забележително представление на испанския баскетбол. Играчите на Лаборал Куча успяха да вземат изключително важна победа над своите съперници. От мен Траян Сарафов, пожелавам ви прекрасна седмица и чудесна нова 2016 година. До скоро!